И така, какво става, хора? Аз съм Супермастър от Flash Boys TV и днес ще покажа как да снимате с Bandicam. Чакайте клипове за фрапска, ще има OBS и още програми. И така, за начало влизате във вашия браузър, пишете Bandicam и Enter. След това избирате първия сайт, Bandicam-Free Download и цъкате Download Bandicam, след което чак той се тегли. Отваряте където са изтеглянето и цъкате това bdcam-setup.exe, цъкате го. Да. Напред. Съгласен. Напред. И си изберете къде да се запазя. Забравих. Може да си изберете на какъв искате език преди това. И така, след като го изтеглите, нали, отваряте тъпата програма. Не, така. Нали. Сега. Менче. Аре, така хора. И да, ще се отвори видео. Така, тук запис при клавиш. Тук запис си изберете къде да се спрят клипа и откъде да започвате. Аз съм го направил F10, F9. Тук пауза на клавиш. Няма да го имате. Ако искате, примерно да имате пауза, цъкате го и си изберете пак копче, ето май би Shift и F12. Тук покажи курсор, да ви се показва курсор, в смисъл да видите къде е мишката, добави ефекти при клик, примерно сега го активирате, като кликнете с ляв бутон, да ви се появява синьо, а пък десен бутон червен. Добави наслояване при веб камера, тук дават камерата, пуска ви се камера. И така, цъкате настройки и ето, звук. Ви няма да имате това, затова цъкате запис звук. Изберете си микрофона. Изберете си откъде да се чуват слушалките или на каквото сте. След това отидете на веб камера. Цъкате си добави наслояване при веб камера при видео и изберете камера. След това форматът автоматично и каквото да размерите еди каквото. И така, изчакайте малко. И така, извините, господин куче за лайк. И така, цъкате след това настройки, избирате пълен размер, вид на файла AV или на MP4, защото няма да стане да преработвате. FPS-а си го направите на Max 144 FPS да ви върви, тук е кодека да е X-Vit или там каквото искате, качеството го направите на 100 или ако може по-високо, но едва ли ще може. Ето пада веднага. И да, аз ще го направя пак на 100. И така, след това отидете при аудио. Изберете, остават сумите MPG, T1, L12, битрейта 384, направете добре, за да се чувате по-добре. Стерео, каналите да са стерео и честотата да е 48 000, за да се чувате по-добре. И да, след това цъкате OK. Идвате при изображение. Ако искате примерно да снимате само екрана без да започнете запис, цъкате, то май може да няма клавиш, цъкате клавиш и си избирате примерно E12, сама ще го оставя на E11. Сега, тези тук не ги знам, тук покажи курсор и ви показах за какво е. И да, ключи ефекти, зато не го знам. Формата ще е BMP, направите си на GPH за високо качество, за да се вижда по-добре, много ясно. И така, след това като дойдете изход, вие няма да имате такива простоти, като мене 1000 клипове отгоре на CSGO и простоти. Няма да имате нищо. И след като спрете примерно сега клипа, ще ви се появи ето тук, на първо място. И така, след това идвате за. Тук виждате версията на Bandicam, дали е регистрирана или не е регистрирана, вебсайта им за домашната им страница, за въпроси и ето как да се регистрираме и да купим. И така, дами и господа, това беше от мене. Забравя да спомена, ето тук е камерата и за гейминга. Но аз сега снимам на екрана и ще снимам на гейминг. И така, дами и господа, 1 март, да носи прекарате добре и довиждане.